Хайде заедно да отворим пратката ми от Боболино Арт. Те са нов бранд за натурален соев восък и са ми изпратили 1 кг подходящ за молдове. Восъкът е на люспички. Аз вече нямам търпение да го пробвам, затова включвам машината да загрее и го изсипвам вътре. Реших да направя 3 различни модела свещи, като за първия вид си избрах да използвам дървени фитили и след като сложа фитилите си изливам восъкът за чаши. Наливам си от вече разтопеният восък на Боболино Арт и добавям желаните аромати цвят. Само до краят на месец април ще може да се възползвате от моя промокод за отстъпка на соевия восък от сайта на Боболино Арт. След като восъкът вече е стигнал 60 градуса, вече можем да го излеем в желаните формички. В случая аз си подготвям малинки. Ще направя и от моята любима роза, като за целта първо ще използвам безцветен восък само по стеничките, а после ще допълня с червено. Малинките са вече готови и започвам да ги изваждам. Изваждат се лесно и всеки детайл се вижда чудесно.